Здравейте, мили родители! Как децата ни да учат по-лесно и с желание новата информация, с която се сблъскват в училище. Сега ще ви дам няколко насоки. Надявам се да бъда полезна. Първо, изключително важно е децата да не се претоварват с информация. Всеки средностатистически човек, дете, може да поеме наведнъж 5-9 единици информация нова наведнъж. Ние имаме естествено ограничител на паметта и в най-добрият случай можем да приемем 9 единици нова информация, в по-лошия случай 5 единици информация или 7 магичното число, до което е стигнал един учен изследовател на нашата памет. Тоест, надвишавайки тази цифра, информацията просто минава и заминава. Тя не може да се задържи. Следващо важно условие – повторението. Тоест, приемайки новата информация, е изключително важно първоначалното повторение, което ще се направи на тази информация. С първоначалното повторение реално ще разберем коя точно информация сме запомнили. И след това е важно интервално повторение. Информацията да бъде повторена след 3 часа, след 8 часа или на следващия ден, след един ден, след 3 дена, след една седмица. Ако се изпусне някой от тези повторения, информацията просто си заминава. Това са важни неща, към които е хубаво да се придържаме. От тук нататък вече е изключително индивидуално колко време ще е необходимо на информацията да бъде задържана в дълготрайната памет. Абсолютно възможно е тя да не се обвърже с някоя невронна връзка и информацията да се изгуби. Така функционира нашия мозък. И ви споделям всичко това, за да може да разбирате децата. Защото децата се сблъскват с изключително много непозната, неразбираема и обемна за тях информация. И наистина за тях е истинско предизвикателство въобще те да разберат, камо ли да запомнят информацията. Ние можем да запомним това, което ни е интересно, това, което разбираме, това, което е по нашите възможности. А по нашите възможности, както току-що ви съобщих, не е обемната, неразбираемата информация. Именно за това е важно да опроставаме информацията, както и да я правим да е по-интересна и разбираема за децата ни. Също така изключително полезно ще бъде, ако я визуализират. Тоест, абстрактното мислене, не зависи за каква възраст дечица говорим, но абсолютно до 10 годишна възраст, всичко за да се запомни, за да се разбере по-добре, трябва да бъде видяно, чрез картинка, чрез образ, нарисувано дори, или чрез въображението да бъде направено да е лесно. Всичко това, което ви казвам, аз го експериментирам с децата всеки ден, аз го виждам, че наистина работи. Това всъщност е част и от курсът ни Моята уникална памет, който е чрез мнемоника. Вдъхновена бях от току-що завършеното обучение, което водя за възрастни по мнемоника, с които практикуваме всички различни методи, с които можем да запомняме голям обем информация за по-кратко време. С децата всичко това става по-естествено. С мнемоника се маха този естествен ограничител на паметта и децата успяват чрез природните качества, които носят в мозъка си, да запомнят голям обем информация. Има различни техники, с които, използвайки естествените си качества на мозъка, могат да запомнят неразбираемото термините, английските думи, ако искате, по-лесно и по по-интересен начин. Така че, ако забелязвате, че детето ви се затруднява или искате да го улесните в процесите на учене, ще се радвам да се свържете с мен и да ви бъда полезна. Аз се казвам Стела Стоева, управител и учител съм в Стела Академи и на драго сърце бих помогнала на всяко едно детенце.